на други полезни изкопаеми. Имам в предвид най-вече нефт и газ. Основният въпрос, според мен, тук стои във връзка с това, доколко е целесообразно приложението му в Добруджанския район, като изхождаме от обстоятелството, че това е една от най-плодородната част на нашата територия, сравнително гъсто населено. Освен това, съществуването на един мощен водоносен хоризонт, който предопределя водоснабдяването на Добруджанския район. И освен всичко това, многото неясноти по отношение на въздействието, особено на флуидите, които се употребяват при този начин на сондиране и разбиване на скалите. Освен това, едно изключително важно обстоятелство и тектонския строеж на този район. Ние геолозите знаем, че този строеж се характеризира по-скоро се характеризира от наличието на множество разломи, което предопределя и блоковото му устройство. Във връзка с тези разломни нарушения, за някои, които бих могъл да говоря, на първо място това е венерин Бухински или Аксаковски разлом, една дислокационна зона. Боя се, че ще се впусна в подробности и не само в тази връзка, но широчината на която е някъде до 24-5 км. Представете си една натрушена зона, която осъществява връзка с отдолу лежащите хоризонти, където се предполага, че ще се извършва този фракинг, това разбиване, този удар, ако щете. И оттам вече циркулация на разтвори към по-горни нива, включително и до Малваланския хоризонт. Не бих искал да правя обзор на това къде се локализират тези битумоиди или горливи полезни изкопаеми, но ми се ще все пак да обърна внимание на обстоятелството, че един от най-уязвимите слоеве от седиментната покривка, това е почвеният слой. Ние знаем ролята, значението на почвения слой. Само ще отметим, че 1 сантиметър почвен слой се образува за 1000 години. Средната скорост. А значението, особено за Добруджанския район, е ясно за всички. Въздействие върху състава на почвения слой, върху строежа на почвения слой, следствие на всички тези процедури ще бъде изключително отрицателно. Тук бих подхвърлил, затова не трябва да се палят стърнища и така нататък, защото се унищожава органичното, живо или мъртво органично вещество в почвения слой и така нататък. Но вредното въздействие е изключително. Тоест ние по този начин ще затрием този район. И не дай Боже, не искам да бъда черноглед, но защото всеки геолог, нещо другото, желая да бъде открито някакво полезно изкопаемо. Ние за това учим студентите, да бъдат откриватели, да докажат нещо. Но в случая негативната позиция, която заемаме на геолозите, част от геолозите, разбира се, е поради това. Почвеният слой е също природно богатство и ако трябва да решим
Кое да унищожим? Почвения слой или да добием този газ, за съществуването на който все още не сме напълно сигурни? Ми се струва, че трябва да наделяем именно становището, че ние не трябва да допуснем това отрицателно въздействие. И ако се стигне до едни добирни роби, разстоянието между отделните сондажи ще бъде около 1000 метра, която е голяма гъстота, за разлика от добива при конвенционалните сондажни работи за нефтилета. Да свършам. Аз, защото не бях подготвен и затова още няколко думи ще кажа тогава тезите ми какви са. Така. Освен това, един от сериозните проблеми, който възниква, е въздействието на флуидите върху скалите, които ще бъдат третирани. Тук бихме отишли и на физико-химичната установка, която се създава. И оттам вредните вещества и тяхната циркулация към по-високи хоризонти. След това, ние нямаме сериозни аргументи за това, че наистина в тези шисти съществува газ. И особено такива огромни количества. Аз само един пример ще дам в това отношение. Ако искате да видите тези скали, може да се разходим до Владо Тучков, ще видите вляво. Вляво се разкриват много добре тези силурски аргилити, за които се предполага, че са и в Трънско това са нефтошисти и така нататък. Така че които ще ги дупчат в Северна България. Да, в Северна България. Да. Така че съществува и прегледа на литературата в това отношение показва, че всъщност ние нямаме данни да предполагаме, че ще има такива големи находища или залежи от шистов газ. И ако искате да видите долу-горе какво представляват тези шисти, това всъщност не са шисти, това са глинисти скали. Бих могъл да ви разказвам немалко за тях. Ядката, сондажна ядка, 3500 метра, там е написано и така нататък. Освен това, терминологията, която се използва, е крайно неправилна. Това не са шисти. Това са тъй наречените шейли, един термин, който е въведен в средата на 19 век, нещо, което съм писал, в Америка и който в никакъв случай не е аргилит. Не е аргилит. И тази неправилна терминология дава основание за различни използвана, за различни интерпретации. Скалите са малко по-различни. Те са с по-високо съдържание на пясъчен материал, дребен пясъчен или аретритов материал и така нататък. И ако отидем вече и се пуснем в тази плоскост, бихме могли да говорим изключително много. Свършвам, Дона. Благодаря за вниманието.